По българската граница са разположени достатъчно военнослужещи, които се включват в съвместната охрана на бръздата. Това съобщи министърът на отбраната Николай Ненчев в Народното събрание. При необходимост ще бъдат командировани още военни, но на този етап това не се налага. Има напрежение в някои райони. Вземаме изключително превантивни мерки. Имаме достатъчно военнослужещи, толкова колкото е необходимо към днешна дата. Издал съм допълнително заповеди, предприели сме необходимите планове и разчети. При необходимост имам готовност да изпратя многократно повече военнослужещи от тези, които към днешна дата са на българо-турската граница. Военният министър потвърди за зачестили случаи, при които руски самолети са навлизали в непосредствена близост до българското въздушно пространство. Колкото по-често се налага да вдигаме изтребителите, толкова повече ресурси изразходваме. Но ще продължим да го правим. Затова съвсем предвидливо приехме промени в Закона за отбраната и въоръжените сили за така наречения съвместен Air Policing, който ни дава основание да вярваме и да разчитаме на наши партньори тогава, когато е необходимо, те се присъединят към тази мисия. В събота военният министър ще посети границата ни с Турция, за да се види с българските военнослужещи и да даде допълнителни инструкции.